Училище за игри помага на децата бежанци да забравят ужаса от войната. Християни и мюсюлмани заедно почетоха Света Петка в село Войводово. С флашмоб и демонстрация в Хасково отбелязаха 94-тия рожден ден на българският младежки Червен кръст. Добър вечер, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на ЕТВ на 14 октомври. Училище връща детството на най-малките в беженския център в Хармали. Стаята е за игра е дело на две британки – Джил и Сейди Класби. Там малчуганите могат да учат английски, да творят или просто да се забавляват, за да забравят останалите проблеми. Към момента в беженския център в Хармали има 350 деца. Три дни в седмицата около 300 от тях посещават забавните занятия. Атмосферата в училище за игра – вижте! 7, 8, 9, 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
са играчките извън класната стая. Тук за децата друго не важи, а светът се простира до детската дървена къща, пастроцветните рисунки и игрите. Имаме пиратски кораб, също коли, влакове. Децата обичат да играят с тях. Мисля, че това не е просто защото играчките са популярни, защото за тези деца животът е пътуване. Те преминават границите с коли или пеша. Някои са дошли с лодки, на други им предстои, така че това е полезно за тях. Да играят, защото това прави ситуацията нормална. Идеята за училището за игра е на майката на Сейди Джил, позната сред децата като Мама Джил. Жената пристига в България в търсене на по-спокоен живот, но се сблъсква с проблема с бежанците и става доброволец. Пенсионираната учителка дълго очаква да се освободи помещение, за да го направи в безопасно място за най-малките, и това става преди около година. Когато класната стая се освободи, комендантът ми я даде и каза: «Прави каквото поискаш». Така взех ключа и започнах да изграждам. Направих зона за почивка, къща за игра и изхарчих малко пари за други неща. В началото средствата са изцяло на Джил и семейството й. Всекидневно обаче тук започват да идват дарения от България, Холандия, Германия и други страни. Всеки понеделник се разпределят дрехите за децата, а останалите неща остават в класната стая. Вече имаме лист на желанията във Фейсбук, защото идват много дарения. Там посочваме от какво се нуждаем за децата и класната стая. Получаваме много неща. Училището за игра не прилича много на традиционните български училища. Тук методите за преподаване са по-различни. Децата са разделени на три възрастови групи, а уроците продължават около час и половина. Всичко е под формата на забавления. Така се учат цифрите, буквите и думите на английски език. Искаме да създадем място, на което децата да идват, да се чувстват сигурни, щастливи и спокойни. Това е трудно, когато те не са в класната стая. Често виждаме деца, които се карат или бият навън. Те трябва да имат положителни спомени в различните етапи от своя живот. Нуждаят се от снимки на щастливи моменти, за да се сприятеляват. Да имат до себе си хора всеки ден, да усетят стабилност. Стабилността за мълчуганите обаче е само зад вратите на училището и само за кратко. На една от стените в стаята има голямо дърво, а на всяко цвете са имената на децата, които мама Джил и Сейди вече са изпратили. С надеждата за по-добър живот. Всички са в Германия сега. Всички деца са си отишли. Може да прочетем Рашим, Тиша, Джена. Помним всеки един от тях, толкова ясно. Сърцето ми е в България, но малки парченца отиват в Германия, когато някоя от децата ни напуска. Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България учреди регионална структура в Хасково днес. Към момента към бизнес-организацията са се присъединили 14 фирми. КРИБ Хасково ще работи за развитието на региона и изваждане на сивия сектор на светло и за по-лоялен бизнес. Регионалната структура на КРИБ ще бъде отворена към всички представители на бизнеса. Към момента членуват 14 фирми, но финансовите параметри за членство са по-ниски, за да са достъпни за всички. Според заместник-председателя на управителния съвет на КРИБ инженер Иван Бойков, Хасково е знаков регион заради стратегическото си положение. Хасково е и областта е много важна от
всяка гледна точка за икономиката. Един път, че е тук в един особен район, граничен район, хубав район за търговия, за бизнес. И се надяваме, че колегите ще поставят основите на една сериозна организация. Към момента регионалната структура на КРИБ има идеи да спомага за развитието на бизнес климата в Хасково и за развитието на региона като цяло, както и да съдейства за бъдещи инвестиции. Ще се работи и по проблема за липсата на квалифицирани кадри, а бизнеса може да спомага и за образованието. КРИБ ще бъде връзката на бизнеса с кмета и държавата. Освен да привличаме инвестиции, ние сме и мост за връзки между колегите, което е също път към инвестиции. Често пъти има нужда от едно място, къде да се съберем и да водим диалог помежду си. Оттам излизат идеите. Хасково е вече стъпил на тази пътека и вървим нататък. В Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България членува около 80% от бизнеса. Това я прави и най-голямата работодателска организация в страната. Процедура за обявяване на ефективна стачка започна структурата на синдикат образование към КТ Подкрепа в ученическото общежитие в Смолян. В декларация се настоява работодателят да изплати средствата за представително и работно облекло за 3 години назад, както и допълнително трудово възнаграждение, дължимо на работещите според колективния трудов договор. Членуващите в Подкрепа възпитатели и непедагогически персонал от ученическото общежитие Васил Димитров в Смолян се готвят за ефективни стачни действия. Протестът им е насочен срещу директора на общежитието Живко Билянов. Преди това сред работещите в общежитието била инициирана подписка, с която се настоява за отстраняването на Билянов заради неизпълнението на бюджета за тази година и системни нарушения на Кодекса на труда, колективния трудов договор и други нормативни документи. Най-фрапиращите са неполучено работно и представително облекло за последните 4 години, върнете внимание, последните 4 години, което е нарушение на колективен трудов договор и наредба номер 9 относно представителното облекло на педагогическия персонал. Върнете внимание на друго нарушение, изплащане на големи суми за обезщетения, осигуровки и такси по загубени съдебни дела от директора, като само за последните 4 години са изплатени около 18 000 лева. Това включва съдебни разходи, осигуровки и обезщетения. Така сериозно бил ощетен бюджета на ученическото общежитие, твърдят синдикалистите. Отговорът на директора Живко Билянов. Бюджета на нашето ученическо общежитие е ощетен още от 2012. Почва да се ощетява още от 2012 година насам. От 370 ученика 2008-2009 година, в момента учениците ни са 81. Върнаха хората, които, верно, миналата година бяха съкратени, но ако те бяха останали на работа, необходимата сума за техните заплати ще е над 32 000 лева. А де-факто, връщайки ги, ние им изплатихме само 18 000 лева. И това не е верна и не точна цифра, защото ние имаме обезщетения, които по програми, които са възстановени като в бюджета ни. Принудата да поддържат две сгради при положение, че капацитетът на едната дори не е запълнен, е довела нещата до тук, твърди директора. От тази учебна година учениците са събрани в една сграда, а това налага оптимизация на персонала и предстоят съкращения. Относно подготвените стачни действия, пред екипа ни Билянов декларира готовност за диалог. Аз съм готов за преговори. Чакам ги да дойдат и да видим откъде ще намерим пари, за да използват те сега претенциите за преговори, нали, с искането 3 години да им върнем, да им дадем за представително и работно облекло и така нататък. Аз не виждам откъде бихме могли да намерим средства. Разговорите до тук обаче са в задънена улица, твърдят от стачния комитет. Ако не са изпълнят нашите искания, ще минем към ефективна стачка. Значи, подлага се тези хора, които участват в стачката, се манипулират, натискат се, мачкат се, заплашват се да не участват. За по-нататъчните си действия стачния комитет ще решава в петък. Междувременно началникът на регионалния инспекторат по образование Иван Муцевски заяви, че в най-скоро време в ученическото общежитие ще бъде направена мащабна проверка. Готви се и изцяло нова концепция за развитие на извънучилищните звена, каквото е общежитието, която е подчинена основно на интересите на децата. Цялото село Войводово почете днес празникът на Света Петка, Петков ден. В едноименния храм отец Никола отслужи водосвети и бе раздаден фасул.
Храмът Света Петка във Войводово е уникален с това, че дели един двор с джамия. Разделя ги само една ограда. Затова и празниците християни и мюсюлмани празнуват заедно. Хората тук не се делят на турци и българи. Те са работили заедно, колективно, гръб до гръб, рамо до рамо. И взаимно се уважават. Храмът е построен през 2000-та година. Преди това сградата е била ритуален дом. С много труд от страна на селените, средства събрани от селените, от частни лица, от много фирми също, можахме да направим това, което го виждате. Икони също са всички дарения и нашите икони, мога да кажа, че са много скъпи. Нашите икони започват, най-евтината ни е 250 лева, най-скъпата 1650 лева. Сред най-големите дарители семейството на покойния вече Константин Захариев, а храмът хората кръщават на Света Петка, който сега се смята за закрилник на цялото село. Някога е имало едно параклихче тук в селото, близо където е сегашната чешма. На името на Света Петка е било параклището. И по традиция селените, които са живи още от това време, възрастни хора, даже повечето са починали, лека им пръст, са дали предложението църквата да носи същото име Света Петка. Мисля, че е правилно и е хубаво да се запази тази традиция от преди векове, казвам направо, защото това параклище е съществувало още от някога, за непосредствено след освобождението на България. Така традицията продължава и на днешния 14 октомври войводовци се събират в храма, за да се помолят за здраве. О Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. О Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. В двора се раздава курбан, тъй като днес е сряда, бе приготвен фасул. Имаме донесени безалкохолни, това е всичко дарение. Всичкото ни е дарение. Слабки, фасул, салатки за днеска. По този начин отбелязваме всяка година. И идват и гости от други села, имаме някои близки наши, от Хасково идват близки. Света Петка се смята за закрилник на дома и семейството. Според народните поверия, с настъпването на Петков ден идва краят на есента и започва зимата. Българският Червен кръст празнува 94 години от основаването си. Рожденият ден на организацията днес в Хасково бе отбелязан с флашмоб и демонстрация на първа до лекарска помощ пред учениците в природо-математическата гимназия. Доброволците и принципите. Това е мотото, под което тази година преминават честванията на рождения ден на младежката червенокръстка организация в България. Фоайето на природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин се превърна в сцена за изявата на младежката организация в Хасково. Доброволците привлякоха вниманието на учениците с танца на пожарникаря. След танците, младите доброволци продължиха с демонстрация на първа до лекарска помощ. Ще покажем следващото бедно положение и след това противошокова поза. Изборът демонстрацията да се направи в училище не е случайен. За да можем да привлечем повече доброволци, за да можем да има повече хора като нас, които занимава с доброволческата дейност. За в бъдеще младежката организация на БЧК в Хасково планира да проведе обучение с ученици. В областната младежка структура членуват 130 доброволци, допълниха още от организацията. Компютър и микровълнови печки получиха като подарък днес групи за самопомощ и солидарност в Хасково. Дарението бе на фондация Gender Перспективи. С новите уреди се здобиха групата за самопомощ и солидарност, създадена към Народно читалище Спарух Лешников 2015 и две групи към Сдружение Съюз на пенсионерите Хасково. Те са организирани по проект «Да разрешим проблемите си заедно», който е стартирал в края на лятото. Сред целите за създаване на групите е активизиране на гражданското общество. В тях се събират предимно хора от пенсионна възраст. Членовете обменят идеи за решаване на определени проблеми. По проекта са обхванати по 10 населени места от общините Хасково и Димитровград. От 1 октомври насам стартирахме една кампания превенционна сред възрастните хора, като сме изключително доволни всъщност от резултатите и от постиженията на тези групи, които така имаха много различни инициативи, кулинарни изложби създадоха, направиха
такива тържества почетаха най-възрастните хора в съответното населено място и така нататък. Поради това и със съгласието съответно на донора, ние решихме да поощрим групите и да ги стимулираме да продължават да работят все така усърдно. Групи в други населени места също ще получат подаръци. Даренията са обвързани с заявените от самите организации нужди, коментираха дарителите от фондация Gender Перспективи. Така или иначе в някои читалища или пенсионерски клубове, както казах, си имат компютри, но има такива, които наистина нищо не разбират от компютри, а новите технологии все повече и повече навлизат. Ще могат да си организират един вид обучения си. Силно казвам обучение, но могат да поканят някой внук, някой, който разбира, или някой млад човек, който да им показва по-малко. Уредите днес бяха предоставени в сградата на Сдружение Съюз на пенсионерите Хасково. От своя страна, от трите групи за самопомощ и солидарност представяха програма, в която бяха залегнали теми като дискриминация, толерантност, расизъм и други проблеми в съвременното общество. Домакините изпълниха пред гостите си песни и стихове. Излезе програмата за първи етап от Държавното първенство по баскетбол за жени. Хасково 2012 стартира с две домакинства в зала Дружба в рамките на по-малко от седмица. Първото гостуване на тима, воден от Елена Станкова, е на 24 октомври срещу Дунав Русе. Остават броени дни до старта на новия сезон при жените. Баскетболният Хасково 2012 започва над преварата с две домакинства. В първи кръг на 17 октомври в зала Дружба гостува Монтана 2003, а във втори кръг пристига тима на Левски 2014. Мачите на 21 октомври. Нашите привърженици се зажадняли да видят своите любимки в официални срещи. Знаете, миналата година започнахме с тежко гостуване в Русе, но тези година се надяваме да стартираме с две победи и по този начин да зарадваме нашите фенове. Двубоите с Монтана и Левски са само в рамките на няколко дни. Тежката серия в първите три кръга включва и гостуване в Русе на шампионките от Дунав. Мачите на 24 октомври. Четвърти кръг тимът, воден от Елена Станкова, приема НСА. На 7 ноември хасковлийки ще пътуват до Бургас, където ще се изправят срещу отбора на Нефтохимик, когато победиха наскоро в приятелска среща. След кратка пауза, на 29 ноември в зала Дружба ще гостува Берое Стара Загора. Хасково 2012 закриват първият етап с гостуване на септември 97, мачите на 5 декември. Преди началото на шампионата от клуба коментираха, че подготовката протича нормално и очакват мача с Монтана, който ще бъде дербито на първи кръг. Контролна среща проведоха в Хасково местния клуб по борба Ангел Войвода и гостите от Атлетик Пловдив. По този начин от двата клуба провериха на какво ниво са състезателите им в началото на подготвителният етап преди сезона. Контролните срещи са честа практика преди старта на официалните състезания. По този начин треньорските щабове се дават сметка за нивото на техните възпитаници в началният етап на подготовката. Днес в спортната зала на стадион Младост пристигнаха пловдивчани, които се сбориха с класиците на Ангел Войвода. Срещи имаше във възрастите деца, момчета, кадети и юноши. На тепиха излязоха и момичета от двата клуба. Въпреки че двубоите бяха приятелски, не липсваше хъс за победа. Класа в срещите си показаха състезателите, печелили медали от държавните първенства, сред тях бе и Петя Делчева. За допълнителен заряд в двубоите борците, застанали покрай тепиха, надъхваха с отборниците си. След тази контрол и за двата отбора предстои подготовка за държавните първенства, които стартират в началото на следващата година. До тогава отборите ще участват в различни турнири. С това новинарската ни емисия тази вечер завършва. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ITV от нашия екип. Приятна вечер!